последните часове на 2019 година подготвихме за вас ретроспекция на изминалите 12 месеца, като подбрахме най-четените и споделяни от вас статии в Панагюрска информационна агенция. Новата 2019 година започва с добро дело, извършено от трима младежи от село Оборище, които помогнаха на възрастна жена. Делчо Михов, Радослав Карбанов и Цветан Ралчев забелязват възрастна жена на изхода на Оборище към село Поиврене. Било късно, а на момчетата им направило впечатление, че жената е на възраст, сама и наметната само с одеяло. Те я заговорили, оказало се, че бабата не е в състояние да даде каквато и да е информация за себе си. Младежите я качват в колата на един от тях и закарват дома на кмета на селото Милко Ангело. След дълго се установява коя е жената, били повикани нейните роднини, живеещи в Панагюрище, които пристигнали и се погрижили за нея. На 22 януари шофьор на автобус е задържан от служители на полицейското управление в Панагюрище. Автобусът превозвал работници по линията Пазарджик Панагюрище и обратно. На улица Георги Бенковски автопатрул спрял за проверка возилото, управлявано от панагюрец на 37 години. Последвал тест с дрегер, който дал положителна проба за употреба на наркотици. При направения личен обиск на водача у него било открито топче с бял прах, който реагирал положително на кетамин. Мъжът е задържан в ареста на Панагюрище, а спрямо него образувано полицейско производство. По време на проверката и задържането в автобуса са били превозвани общо 12 пътника. Традиционно на 5 февруари Оптикс АД постави официално начало на поредния си значим инвестиционен проект. През 2019 година бе открита новата производствена площадка на бързо развиващата се компания в групата на Оптикс – Micro Optics Europe. 13 ученици от двете панагюрски гимназии получиха за пореден път стипендия от фондация АСРЛ по проекта «Образование за всички». Традиционната церемония по връчване на стипендиите се състоя на 28 февруари в хотел и спа Каменград. На 28 март по нетрадиционен и много трогателен начин момчетата и момичетата от 12 век клас в село Нешо Бончев показват обичта и уважението си към своя класен Ангел Пърпулов. Облечени с еднакви червени фланелки, те се подреждат в линия, а буквите на гърба на фланелките им изписват въпроса – ще дойдете ли с нас на бала? Нетрадиционната покана е аранжирана с цветни факли и усмихнати лица. За развълнувания класен, разбира се, е удоволствие да вдигне специално подготвената зелена табела с голямо да. На 30 март култовото панагюрско кафене Оазис, по-известно като Горния Оазис, съществуващо от зората на демокрацията, остава в историята. Заведението, което се намира срещу църквата Свети Георги, за последен път събира група свои верни през годините клиенти, които идват за да изпият за последно побира. Причината – постройката архитектурно не подхожда на площад Райна Княгиня, а за мястото има нов проект. Община Панагюрище стана първата българска община с реализиран проект за безплатен интернет. Българският еврокомисар Мария Габриел посети Панагюрище на 18 април, като официално даде старт на изградената система за безплатен интернет в града. Местата, в които услугата е активна, са ключови за града и са с културно-историческа насоченост. Със скромна церемония на връх знаковата за всички панагюрци дата 20 април е открита паметната плоча на Атанас Сугарев, учителя. Плочата е поставена преди месеци на мемориалната стена в двора на исторически музей Панагюрище. На 5 май за 8 поредна година в панагюрското село Бърта се състоя националния празник на шарената сол, посветен на уникалната българска подправка, съществуваща от дълбока древност. Отборът на Латвия стана световен шампион по фойерверки и получи купата на град Панагюрище в провелото се 7-мо издание на световното първенство по фойерверки за купата на Панагюрище.
Уникална животоспасяваща операция бе извършена в Луни хоспитал на 68-годишен пациент с онкологично заболяване. Използван е методът РБ-крио до обструкция на трахея. Подобна интервенция се прави само в още една болница в страната. Наред с това, използваната апаратура в Луни хоспитал е единствена в България. На 23 юни Мария Оряшкова спечели първия медал за България на европейските игри в Минск. Деветкратната европейска и четирикратната световна шампионка в самбото стигна до титлата в категория до 80 кг, след като на финала се справи с конкуренцията на рускинята Жанара Косанова. При небивал интерес премина юбилейният концерт на формацията за народни танци и средногорска жарава. Билетите за събитието бяха разграбени буквално за ден, а голямата зала на театъра се оказа тясна, за да побере всички желащи да се насладят на продукцията. На 20 юли българската футболна легенда Христо Стоичков бе на гости в Панайурище. Поводът за визитата му бе представенето на биографичната му книга «Историята». На 15 август в присъствието на много официални лица, състезатели и публика бе поставено официалното начало на петото издание на супер турнира по тенис на маса ASRL България Open. Кметът на Панайурище Никола Белишки, представители на изпълнителното ръководство на ASRL Мадет, председателя на Българската федерация по тенис на маса Стефан Китов се включиха в церемонията, по време на която бяха представени участниците от 38 страни. Незабравим празник за жителите и гостите на село Оборище се превърна 17 август, денят в който бе открит параклиса Света Богородица край селото. Новата придобивка за Оборищенци, както и тържеството по откриването и станаха факт благодарение на инициативата на собствениците на фирма Fire, семейство Доракови. На 5 септември на площад 20 април национален фолклорен ансамбъл Българа представи спектакъла «Духът на България». Една уникална колаборация от проектите «Това е България» и «България през вековете», създадена специално за панагюрската публика. Цветна фиеста, много настроение, музика и красота събра петият парад дефиле на духови оркестри и мажоретни състави в Панайурище, който се проведе на 28 септември на площад 20 април. На 28 октомври Никола Белишки за трети път спечели изборите в община Панайурище. Той получи 68,17% от гласовете. За кандидата на БСП Станимир Велчев гласуваха 25,54%. На 19 ноември административният съд в Пазарджик обяви за недействителен изборът на общински съветници в община Панайурище. Съдът върна решенията за този избор на Общинската избирателна комисия в Панайурище за обявяване на действителните резултати. Делото бе образувано по жалба от ДПС, в която са изложени твърдения за извършени нарушения от страна на секционна избирателна комисия в изборния ден, довели до опорочаване на изборния процес. На 30 ноември панагюрски полицаи откриха наркооранжерия, маскирана като дърводелски цех. Разкриването е станало след пожар в производствено хале, където се е помещавала наркооранжерията. Две оформени лехи с размери 8 на 6 метра са били открити общо 264 саксии с растения в начален етап на развитие и с височина на стеблата между 20 и 40 см. С актив от 27 точки юношите старша възраст на футболен клуб Оборище оглавиха временното класиране в областната група. Националният отбор по художествена гимнастика и медалистките от тази годишното световно първенство в Баку представиха на 10 декември спектакъла си «Светът на златните момичета» пред панайурската публика в зала Арена ASRL. Всички места в залата бяха продадени дни преди деня на спектакъла. Проведе се международният детски турнир по футбол за купата на професор доктор Лъчезар Чоцорков. През 2019 година ни напуснаха личности, които оставиха завинаги следа в сърцата ни и в историята на Панайурище.
Взехме си и последно с Богом с ветерана на библиотечното дело в панаюрище Тинка Юрукова, с дългогодишния директор на основно училище професор Марин Дринов Димитър Петров. Напуснаха ни директорът на бюрото по труда Цветанка Богоева, председателят на туристическо дружество Дунай Спас Карпаров, доктор Ненка Кривчева. Рано си тръгна и Димитър Димитров бомбата, дясната ръка на автомобилния ас Илия Царски. На прага сме на новата година. Нека я посрещнем с отворени сърца и си пожелаем да бъдем по-добри. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава радост, здраве и късмет, топлина в семействата, много сбъднати мечти и любов в сърцата.